свободата е това, което реално създава иновацията. Не може чрез подтискане да се създаде каквото и да било, освен на някакви хора, които просто следват без да мислят. Ние не искаме хората просто да следват без да мислят, искаме хората да се развиват, искаме хората да създават. Фирма UltraPlay е една млада иновативна организация, която работи на световния пазар и е един от лидерите в e-спорта. Смело мога да заявя, че работим и имаме клиенти в абсолютно всяка точка на света, всеки континент. Това прави работа много разнообразна, абсолютно всеки е ново предизвикателство и ние винаги гледаме да разширим този кръгозор. Ние всъщност сме страхотно добри в това да хванем млади хора, които тепърва са завършили образованието си, да ги направим звезди. Тук се работи в една много гъвкава среда, с млади, много ентусиазирани, но едновременно изключително компетентни хора в областта на електронните спортове, което буквално е така двигател към прогрес. Ние желаем да стъпим здраво върху индустрията и да оставим нашия отпечатък и търсим хора, които искат да го направят заедно с нас.